Продължаваме темата за Буклука с разговор в студиото. Наш гост е Илияна Павлова, директор на Център Чиста индустрия при Българската стопанска камера. Тя е при мен в студиото. Добро утро. Добро утро. Госпожо Павлова, преди години си спомняте, аз си мислех, че само това не е бил проблема тук в София, нашето сметище, когато се беше суходол. В суходол беше създадена криза, дали по изкуствен начин или не, няма да се връщаме толкова години. Но си мислех, че сме забравили за проблеми с буклука, но се оказа, че не е така. Ето сега цялата държава се разтресе. Тръгнаха нещата от Италия с влак. Оттам тръгнаха и се развърза вече възела. Но имаме ли, от гледна точка на бизнеса, имаме ли проблем в държавата с буклука или нямаме? Или се преекспонират нещата? Категорично в Българска стопанска камера считаме, че проблеми с, нека да кажем, отпадъците има. И те се състоят в това, че една голяма част от отпадъците, които пристигат в страната и това, което показахте и във вашия репортаж, всъщност не във всички случаи подлежи на контрол. И това, което бизнеса, който е на светло в сектора с отпадъците, настоява контрола да бъде по-ефективен и по-надежден в смисъл такъв, че следва да създаде нормални условия за работа на бизнеса, който преработва отпадъци. И самия факт, че се внасят такива отпадъци, които следва да бъдат изгаряни, в това няма нищо лошо, когато това изгаряне е с оползотворяване на енергията и в посока на получаване на продукт от този процес. Но когато тези отпадъци не са в подходяща форма за това изгаряне и нямат достатъчно качества за това изгаряне от една страна, от друга страна инсталациите, в които те се преработват, нямат съответните филтри, тогава вече проблема е голям за страната. Така, доколкото разбрах, което за мен пак беше нова информация, от една страна се стреснахме, че пристигат и едва ли не беше заклеймена нашата държава като, нали, сметището на Европа. Да, така беше. Но се оказа, не знам дали това е така, поне така беше изнесена информацията, че всъщност ние много повече буклук изнасяме, отколкото внасяме. Така ли е? Имате ли такива данни, поне приблизително? Това не мога да го твърдя с сигурност, защото и тази сутрин се опитах да потърся данни по темата. Не, така, темата с информацията е малко по-встрани, но тя също е важна. Не можах да намеря такава информация, но това, което искам да кажа, е, че в много български предприятия, в много бизнеси в страната се преработват отпадъци. И това, като започнете от металургията и минете през редица. Тоест бизнеси, които не се занимават с отпадъци, но генерират такива от производството, генерират отпадъци и съответно се погрижват за тях. Така ли? Ами едната страна е, че бизнес, който работи, има нужда от такива отпадъци, например стъкларската индустрия, хартиената, металургичната, имат нужда от такива отпадъци, за да тече техния производствен процес. Други, при които това се образува, например в много случаи тези площадки и фирми, които правят разкомплектоване дали на автомобили, дали на електрическо електронно оборудване и образуват метал. И този метал не във всички случаи може да бъде преработен в страната, той се изнася. Като цяло идеята на кръговата икономика е такава. Тези ценни суровини да остават в Европа, а да не се изпращат в други, на други континенти, в страни извън Европейския съюз и така нататък. Имаме ли данни, поне приблизителни, колко фирми у нас се занимават с преработка на отпадъци? Говорим за десетки, за стотици или за хиляди? Според мен са сигурно над 1000, които се занимават с официално. Такива, официално, разбира се. Още повече, че с новите законодателни изисквания, новите закони, които бяха приети и директиви в Европейския съюз, кръговата икономика, например, в страната се откриват нови такива
предприятие за преработка на пластмаси. Между другото, аз считам, че не е случайен и факта, че една голяма част от тези отпадъци, които се оказват не до там подходящ, всъщност се оказват буклук, нали? Това, което гледахме. Те се внасят в страната под кодове, които означават каучук и пластмаса, което е така сигурно доказателство, че в страната има потребност от такъв материал. Този материал се влага за преработка, но по край законово внесения, както виждаме, има и доста незаконно пресичане на границата. Част от този въпрос се засегнахте, доколкото разбрах, срещнахте се с министъра, да. Новия министър Еко, Емил Димитров, и той спомена, че нашето законодателство отговаря на европейското, но ние сме го побългарили. Какво означава това? За кои казуси точно? Според мен побългаряването отива по-скоро в контрола, в смисъл, че ето както сега се установява, че няколко кода се използват за нерегламентиран внос. Това са пластмаса и каучук, както ви споменах. Да обясним за нашите зрители няколко кода. Какво означава? В документите пише някакъв код? Да, има такива кодове, които са единни за Европейския съюз, и под тези кодове различните отпадъци се класифицират. И според тази класификация те могат да имат някакво приложение. И в случая отпадъците от каучук и пластмаса, когато те са събрани разделно и са разделени в съответните опаковки, тогава те се влагат в производството. Но когато в опаковките се съдържат смесени отпадъци, това те не във всички случаи могат да бъдат употребявани. И една от мерките, които министър Димитров предложи и ние го подкрепихме, беше за тези кодове, под които се внасят каучук, пластмаса, от горива RDF, така нареченото, т.е. преработени отпадъци, остава една горивна съставка, която се ползва за изгаряне, за енергийно оползотворяване. Другия код са смесени отпадъци. Тези три вида отпадъци ще подлежат на 100% проверка на митница. Когато те с такъв код пристигнат в страната, те ще бъдат задължително отварени от лицата, които са на митници. Така, а разполага ли бизнеса, фирмите, които се занимават, дори да са много крайни рискови отпадъците, вредни и така нататък, разполага ли бизнеса с необходимата технология, за да бъдат преработени съответно и съответните филтри, така че в природата, в атмосферата или в, не дай си Боже, реките, видяхме в Марица какво се случи, да не бъдат изхвърлени вредни вещества? За целта законодателството, както европейското, така и националното, се предвиждат издаване на съответни разрешителни, за които има много строго определени правила. Тези правила са валидни в България и нормално е да очакваме, че се спазват. Те са записани в нашето законодателство. И в този смисъл аз считам, че тези фирми, за вие питахте за техния брой, които преработват, значи те работят при такива условия, че да не замърсяват околната среда по никакъв начин и да използват технологии, които да осигуряват това. Добре, а какво се случва, че от време на време, може да е веднъж годината или два пъти в годината, дадена фирма, дадено предприятие да изпуска, както случай в Марица. Нали? През останалото време не, но се случва едно изпускане. Тези случаи са какво? На умишлено, на плод на някаква авария, да кажем, некомпетентност или недоглеждане, човешка грешка. Имате ли информация поне за един от тези случаи, какви са причините? Не, аз не мога да твърда за конкретния казус какво би се случило, но при всички случаи задълженията на самите оператори,
така ги третира законодателството, тези оператори следва да, когато имат аварийна ситуация, да уведомяват. Да следва да, когато имат нарушение на технологичния режим, по същия начин. Те имат такива правила. Те с утвърждаването на тези правила са пуснати в експлоатация. Поради което от тук нататък отново говорим за контрол. Когато оператора не е спазил съответните правила, той подлежи на контрол и съответно... Този прословут контрол, който толкова ни куца в нашата държава, във всички сфери. И ако не измре рибата, нямаше да разберем, че Марица е отровена, нали така? Така. А в случаите, в които не изливат отровите в реката, а в почвата, да кажем, тогава най-вероятно има такива много случаи и ние не разбираме. Сега в новините почва да изникват различни нерегламентирани сметища из държавата, понеже сме фокусирани върху този проблем. Но преди случая с Италия, откъдето се разшумя, тези нерегламентирани сметища и тогава са съществували в нашата страна, но не се коментираха. Най-вероятно са се оплаквали хората до някакви институции, но не знам там пари ли са давани под маси, дали имаме проблем с корупцията, че стигат до еди къде си и проблема продължава. Това е факт и на тази среща с министър Димитров ние поставихме категорично въпроса за подобряване на този контрол. Още повече, че когато става дума за оператори, които работят с отпадъци, обикновено се биват проверявани тези, които работят съгласно законодателството. Проверката минава, няма никакви предписания и оттам нататък месеца минава, следващия отново. Се проверявам. Докато съществуват такива оператори, те не са и оператори, те са лица, които работят извън закона. Сега този министър е известен с пряко ревизора, когато става въпрос за контрол, да. Нали? Знаем от години. Надявате ли се? Има ли бизнеса някакъв проблем с... Защото си спомням назад във времето фирми, които в други области, не с боклуците, които трябваше да им се поставят измервателни уреди, имаше съпротива. В този случай... Мерките, които предприема държавата, част поне от бизнеса, има ли някакви притеснения? Към този момент, това, с което приключи срещата, даже бизнеса искаше да се наложат банкови гаранции за дейността на всички, които работят с отпадъци. Изключая тези, които събират на място на образуването. Имам предвид в производствените предприятия, където също се образуват отпадъци и те имат задължение да ги събират. Но всички останали, чиято дейност е свързана изцяло с отпадъци, както такива, които преработват, просто събират, брокери, търговци и така нататък, всички да подлежат на банкова гаранция и тази банкова гаранция да осигурява тяхното функциониране съобразно законодателството. Така че... Тоест, ако го нарушат, се взима от там пари, а не се чака да се събират санкциите, евентуално. Банковата гаранция се усвоява до сега това, което има в закон за управление на отпадъците. Всички площадки за метали, за излезли от употреба, за отпадъци от черни и цветни метали, всички от такива площадки имат банкови гаранции, които биват отнемани в полза на Министерството, в случаите, когато съответните контролни органи предприемат някакви мерки срещу тях. Този сектор се изсветлил след довеждането. Точно така. Този сектор, по твърдение на нашите асоциации, вече е на светло. Последно изречение, защото трябва да приключим разговора. Споменахме няколко пъти за предприятията, които генерират отпадъци и друг вид, не само тези обичайните, от които хората се стряскат. Какво се случва с едно-две изречения с текстилния отпадък? Знаем, че в нашата държава поне до преди години, сега не знам как е, имаше доста фирми, които произвеждаха дрехи, да. Които се изнасяха предимно в чужбина, но няма това значение. Отпадъка текстилния, какво се случва с него, знаем ли? Към момента този отпадък е в сивия сектор? Не в сивия сектор, по-скоро информация няма. Фирмите, които работят с дрехи втора употреба обаче, така настояват да сектора да излезе на светло 100% и тяхната така битка към момента е точно за това. В това число и с вноса на отпадъци,
И те бяха едни от хората, които настояваха за банкови гаранции в техния сектор. За всички оператори, които работят с текстил, да има банкови, с текстилни отпадъци, да има банкови гаранции. Иляна Павлова, директор на Център Чиста индустрия при Българската стопанска камара. Благодаря ви за това гостуване.